И здравейте, абонатите, аз съм вашия профил Hicks, Днеска ще играем бомбър. Можем срещу приятели да играем, можем турнамент, можем и онлайн. Аз ще играя турнамент, като Team Battle. По-нататъка може би ще играя с някой. Ето тук се стартира само тренировката. Даже ни я пусна. Вижте го този. Така си купувам бомбата. Защото тя най-много ще ни трябва. Тук съм мая с най-силен ранг. Не знам. Добре, съм с някакъв Мартин. Добре, дано да спечелим. Леле, този каква коса има. И той ме уби, защо? Не трябваше да се запуша така. Много жалко. Втората игра ще се опитам да вземем. Изиграем един цял турнамент. Това ще е за този клип. Това се състои май от 4 игри. Ако не бъркам. Тапанар този ме запуши. Извинете, че обиждам. Не ми изнерви как ме запуши. Добре, явно нямаме шанс да спечелим. Ето и нашия го запушиха. Нямам да ми направо. Направо не мога се позволя така да падам и то в клип. Сега ще се опитам вече да спечеля поне една игра. Сега ще трябва да убия и този Нон или какъв е там. И той за малко да се запуши. О, но самоубих се сам. И нищо пак не стана. Ето това беше за този клип. Много бърза игра. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, харесайте го. Довиждане!